Представете си свят, в който природата и човечеството се сблъскват. Земетресения, болести, разруха, а война помита всичко по пътя си. Според пророчествата на баба Ванга, 2025 година ще бъде началото на края. Ще бъде ли Европа епицентърът на този хаос? Ще бъде ли това годината, в която всичко, което познаваме, ще рухне? Можем ли да се подготвим за това, което предстои? Или съдбата ни вече е начертана? Навярно, никой от вас не би искал годината да протече така, но ако все пак искате да научите какви са нейните предсказания, дайте палец нагоре и останете до края на видеото. А сега, нека да започваме. Вероятно 99% от вас знаят коя е Ванга, затова в това видео няма да навлизам в сериозни подробности за нейният живот, а единствено ще направя кратко представяне. Дарбата на Вангелия Пандева-Гущерова, известна като Баба Ванга, се ражда от трагедия. България, Струмица, 1911 година. Когато съм се родила, никой не... Родена на 3 октомври 1911 година в Струмица, тя губи зрението си едва на 12 години. След страховита буря, която я повлича и оставя затрупана с камъни и пръст. Въпреки усилията на лекарите, тя никога не възвръща зрението си, но от този момент животът й се променя завинаги. Тя започва да вижда неща, недостъпни за останалите. Нейното име днес е известно по целият свят, а дарбата й я превръща в една от най-мистериозните и обсъждани фигури на нашето време. Пророчествата й са известни навсякъде, а голяма част от тях вече са се сбъднали. Ето и няколко примера за някои от най-известните събития, предсказани от нея. През 1980 година, например, Ванга казва: Курск ще бъде покрит с вода и целият свят ще плаче за него. Това пророчество остава неразбрано цели 2 десетилетия, докато през 2000 година руската подводница Курск не потъва, отнемайки живота на всичките 118 души на борда. През 1996 година Ванга предупреждава: американските братя ще паднат, нападнати от железни птици. Това предсказание се свързва с терористичните атаки от 11 септември 2001 година, които шокират света. Има и други впечатляващи примери, като например избирането на Барак Обама за първият чернокож президент на САЩ, трагедията в Чернобил и дори смъртта на принцеса Даяна. Това е само малка част от невероятните пророчества на Ванга, които оставят света в удивление. Но макар тези събития да са взели немалък брой жертви, те не могат да се сравнят с това, което предстои да се случи през 2025 година. 2025 година според Ванга ще бъде белязана от събития, които могат да променят света завинаги. Природата ще се обърне срещу нас, предупреждава тя, с опустошителни земетресения, масови болести и разрушения, които ще засегнат Европа най-силно. Но това не е всичко. Ванга предвижда и огромен военен конфликт, който може да помете континента и да остави трайни белези върху човечеството. Предупреждението за опустошителните земетресения в Европа е изключително плашещо, тъй като нашият континент не е свикнал с подобни природни бедствия. Мащабите, за които говорим, ме карат да настръхвам, защото инфраструктурите на държавите в Европа не са изградени за подобно сеизмично събитие. Това означава, че всичко около нас ще бъде почти или напълно унищожено и сравнено с Земята. Това ще доведе до пълен срив на икономиката и загуба на милиони животи. Отделно, светът все още не се е възстановил от последната епидемия на коронавирус, която отне живота на милиони и все още взима своите жертви. По времето на тази епидемия ние трябваше изцяло да забравим предишните си навици и да се отделим от близките и приятелите си, за да бъдем всички в безопасност. Ако тези две събития, разрушителни земетресения и нова епидемия се случат последователно, това ще бъде унищожително за всички нас.
ще подложи на изпитание нашата воля и борба за оцеляване в една вече бедстваща Европа, разрушена от земетресения и покосена от нова епидемия. Няма да има помощ за хората от никъде. Ще трябва да разчитаме единствено на себе си. Навярно сте чували за едно от най-известните предупреждения на Ванга, насочено директно към нас българите, а именно иде гибелна война, българите да се приберат в родината до 2025 година. Това кара всички наши сънародници по целият свят да са притеснени за бъдещето, което ни очаква. Но дали България наистина ще бъде безопасна? Знаем какво се случва, когато има средна степен земетресение в страната ни, а едно от голям мащаб. Как би се отразило? Ще има ли къде да се скрием? По време на коронавируса болниците бяха пълни, а лекарите често не можеха да обърнат внимание на всеки пациент. Много от разговорите с лекарите в пика на пандемията се провеждаха единствено по телефона. Просто е немислимо какво би било в една такава България, разрушена от земетресения и покосена от нова пандемия. Към този момент все още няма новини за върлуващи глобални пандемии. Въпреки това, в Китай е регистрирана значителна вълна от респираторни инфекции, включително случай на метапневмовирус HMPV, който води до претоварване на болниците. Въпреки че ваксина срещу HMPV все още не съществува, експертите подчертават, че това не е поради трудност в създаването й. Основната здравна организация също така предупреждава за потенциални бъдещи пандемии, като включва в приоритетният си списък заболявания като морбили, холера, птичи грип и други, които могат да предизвикат нови пандемии през 2025 година. Но дори и като оставим тези две събития на страна, нещата не изглеждат по-розови. Баба Ванга също така предвижда, че през 2025 година в Европа ще избухне конфликт, който може да опустоши населението на континента. Вече знаем до какво може да доведе един голям военен конфликт. Историята ни е показала мащабите на разрушенията и човешките жертви от Първата и Втората световна война. Паниката и хаосът, които биха настъпили, са немислими, а съвременните технологии и оръжия, с които разполагаме днес, биха донесли още по-голяма разруха, опустошения и смърт. В момента в светът се водят няколко значими конфликта, като този между Русия и Украйна, който изглежда далеч от своето разрешаване. Не трябва да забравяме и конфликта между Израел и палестинската организация Хамас. Само тези два конфликта имат потенциала да прераснат в нещо много по-мащабно. Към момента обаче има още 56 активни конфликта в света, най-големият брой от Втората световна война насам. Тези конфликти стават все по-международни, като 92 страни са въвлечени в тях извън собствените си граници. Тези данни ясно показват нарастващата глобална нестабилност и необходимостта от обединени международни усилия за мир и сигурност. Но дали тези конфликти са достатъчни, за да се сбъдне предсказанието на баба Ванга за голяма война в Европа? Може би не. Въпреки това, появата на още един конфликт несъмнено би ескалирал ситуацията. Интересно е, че Ванга не е единствената, която предрича подобно бъдеще. Нострадамус също прави сходно предсказание за Европа през 2025 година, като твърди, че континентът ще бъде въвлечен в жестоки войни. Той предупреждава за упадъка на западните сили и възхода на нови глобални играчи. Важно е да отбележим, че Ванга не свързва началото на края единствено с войни или природни бедствия. Според нея, тези събития ще доведат до голямо намаляване на населението, но не са истинската причина за катастрофата. Вместо това, тя посочва, че през 2025 година ще се случи космическо събитие с невъобразими размери. Но за съжаление, тя не дава информация какво ще бъде то. Но ако вие имате интерес към събития, които биха довели до краят на света, може да изгледате някои от видеята ми. Линк ще откриете в описанието под това видео.
Възможно ли е правителствата вече да знаят за това събитие, но да прикриват информацията, за да предотвратят смут и паника, докато тайно се подготвят за него, осъзнавайки, че не може да бъде предотвратено? Това остава загадка. Ще се радвам да споделите вашето мнение по въпроса в коментарите. Важно е да се отбележи, че макар предсказанията на баба Ванга да са привлекли значително внимание, липсват научни доказателства, които да потвърдят тяхната достоверност. Колкото и точни да са били част от нейните прогнози, те не могат да бъдат научно обяснени. Затова може само да се подготвим за неочакваното и да се надяваме тя да греши. Информацията, която използвах, за да създам това видео, е събрана от статии и интернет сайтове, но не мога да гарантирам, че всичко споделено е напълно достоверно, тъй като не съм чул предсказанията директно от нея. Все пак се надявам видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да изкажете своите мисли по темата в коментарите под видеото. Също така, дайте палец нагоре и го споделете с приятели. Така помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия за новите видеа. Благодаря за вниманието и до следващия път.